Знаете ли, че край малкото село Дорково в Родопите се намира не просто музей, а най-богатото място в света с останки от Ананкус арверненсис? Преди около 4 милиона години тук е бродел един от последните гиганти на Плиоцена – мастодонтът. При разкопки през 1985-1987 година от българо-френска експедиция на едва 15 квадратни метра са открити над 600 кости от повече от 30 вида животни. Учените идентифицираха в каменелостите като най-богатото находище на този мастодонт в света и едно от водещите ранноплиоценски в Европа. Малко известен факт е, че сред костите има останки не само на възрастни, но и на подрастващи мастодонти, дори с млечни зъби. Това дава ценна информация за животинската популация преди около 4 до 4,5 милиона години. Климатът тогава е бил субтропичен – савана и гора, с река и дъждовен сезон. Засушаването и липсата на вода предизвикват масова смърт. После придошли води я отнасят и костите се струпват в насложени глинени пластове, които ги запазват през милиони години.